Яки тениски с дизайн на Cool Comics. Поръчай от monsterlove.bg. Линк в описанието. Ето че след 100 000 години се завръщаме с историите за Харабежда гора. Какво сме пропуснали през това време? Бате Язовец и нацепения мечок открили свой нощен клуб на партия, където всяка вечер ставали мазните купони. Къде хаос, къде рап, къде долна чалга. Общо взето, мешана скара. В клуба всяка вечер се изреждали сумати звезди да пеят като Гери Никол, Боро Първи, Орлин Горанов, Жечка Сванинкова и много други випове. Дори веднъж Еминем звънял на Бате Язовец за участие, но тъй като нашия не знаел английски, му затворил много грубо. И така, един ден нашите решили, че за да са по-атрактивни, трябвало да поканят някой актуален певец или група, които да пеят в клуба и да взривят сцената на Макс. Както се чудили на кой да се обадят, изведнъж чули по радио веселина песен на група Молец. Ей, тия с мустаците, Молец, тях трябва да поканим да пеят в нашия клуб. Ако е заради мустаците, по-добре да викнем Милко Калайджев. Слушай ся, два мустака са по-добре от един, викаме Молец. Добре, аз пък ще извикам някой търговски представител на жилет. След дълги спорове, размисли, страсти, нацепения и Бате Язовец си стиснали ръцете за Молец. Поканени молците, маниаците дошли, всичко точно. Настанили се музикантите в най-близката хижа и решили да се поразходят из гората, малко да порелаксират преди участието. Както си вървяли из Харабежда гора, насреща ми скочил шанаджийския заек. Братлета, нещо да си търсите, телефончета, парфюмчета, нещо? Не, брат. Кажи само къде правят тук някаква готина шкембечорба. Срещу 50 лева ще ви кажа къде е най-якото място. Пичовете кихнали на заека 50 кожи, той ги опътил и те продължили напред. Вървяли с гората нашите и хоп, пред тях лекия вълк. Ай, да сте виждали една мацка с червена шапка? Не, братле, ей сега идваме тук за първи път. Ей, тия братя аргирови нищо не знаят. Молците се разделили с лекия и продължили своята разходка из гората. Но както си вървяли, изведнъж някой рязко им нахлузил по една качулка на главата, били им по 2-3 тупаника да ги зашеметят и ги отвели на някъде. Вечерта в клуба се събрали яко животни, обаче от молците нямало и следа. Тия са супер непрофесионални! Казах ти, че трябваше да викнем Милко Калайджев! Стига с тос, Милкове! Пичовете са свежари! Ще се появят! Ама, аз вече го поканих! И на сцената внезапно се е появил Бат Милко с микрофон в ръка. Публиката била потресена, но така и така се набутали с по 50 лева за вход, решили да се кефят. През това време молците се събудили в някаква непозната барлога, която ухаяла на Шанел. Както се чудили къде се намерят, пред тях застанали лисицата Кифла и стравницата. Вие сте най-яките! Знаете ли кога ви чакаме да дойдете? Да, а сега вие двамата ще сте само наши завинаги, не е ли прекрасно? Тогава пичовете от Молец се спогледали и скрещали с пълни гърла. Ай,